Това се закъде. Колко не помните за гледане. Добре, колеги, директно да не губим време. Знаете, предстои мач с Академик София. Разговаряме на събота. Господин Дослав Пенев е на вашето разположение за въпроси и посрещите и ще се каквото интересува от новите. Това е това, че се по-напълни. Как се отрази паузата в първенството, въпреки че играете контрол? Добре се отрази, няма. Не се е случило нещо ненормално. Аз много обичам да почивам, но окей. Разбира се, трябва да играем национален отбор, имаме официални дати, и за контрол, разбира се, в тези официални дати. Нормално, окей. Нормално, всички сме, всички тренирахме заедно за първи път, и младежки национали, и националите. Обстановката е добра. Добро състояние ли са националите, имате ли дори проблеми при мачовете в София? Всички национали са добре. Младежите се прииграха малко по-рано, а националите се прииграха вчера. Вчера една тренировка, днес вече втора, трета и пътуваме за мача. Добре се, с оглед на това, че един игра два пълни мача, докато другите двама, Янев и Бодуров играха, т.е. Янев игра един мач, Бодуров изобщо не взе участие. Също така не беше единствения футболист, който не взел участие в една контрола, която за мен е редно. Редно се проводят всички футболисти, които се взимат на лайк отбор. Защото моето мнение е, че след като взимаш толкова футболисти, те все още не са във ваканция, за да се разхождат по курортите в Кипър, без да играят. Това е, което така искам да кажа, и да изпратя едно послание на националния селекционер. Защото не се случва за първи път. Леко почва така да ме дразни. Така. Всички... Ще чакам отговор и ще допълня други неща. В смисъл отговор на който реши да даде отговор. Ще върна малко лентата назад. Няма нищо против, окей, не взима, да разполага с за, който футболизът прецени, но според мен не е лошо, я бих казал задължително, освен да изграждаме личната визитка, да изграждаме визитката на националния отбор. И спираме тук. На всички е ясно, че няма как вашите мисли и мислите на футболисти да не са насочени към мачовете с Левски и ЦСКА следващата седмица. В тази връзка може ли да има някакво подценяване на мач с Академик? В никакъв случай. Така, нашите мисли и на нас като ръководство, и на футболистите са насочени към този цикъл, тези 9 дена. Започваме да ги приемем от събота. Събота неделя, още 7 дена до мача с ЦСКА. Тоест ние за 9 дена трябва да изиграваме 3 мача, един вид европейска програма, така че те са подготвени и ще издържат много добре тези изпитания. Това означава ли, че няма да пестите футболисти срещу Академик, за да ги запазите за дерби с Левски и ЦСКА? Мога да кажа веднага, не смятам, че някаква тайната от и ССБ, единствено, който няма да вземе участие, няма да бъде в групата, е Бодуров. Бодуров ще остава 2-3 дена, да може да направи така малко игрова практика, беше 2 седмици на лагер, може да вземе нито една минутка, да може да потренира малко и да влезе в ритм за следващия матч. С останалите контузени, които бяха и се възстановяваха, всичко наред ли вече? По-добре са. Всички контузени са по-добре, а и важното в случая е, че те цялата седмица тренират с останалите на работа. Значи, окей, съверно, имаме едно момче, са били контузени при една седмица, но вече тренират с цялата група. Някакви притеснения след пак от матча с Академик? Самия съперник матча и на стадион Славия, нещо приемници? Аз няма да повтарям неща, които съм казал на предишните пресконференции, току-що изгледах един запис с материали за Академик, но пак казвам, не крия и искам да е ясно, че отбора отива за да се представи добре и за да спечелите точки. Как смятате по време на контролата с отбора, спробвате някои юноши, продължаваме
Винаги ще пробвам футболисти, особено от школата, защото рано те са следващия отбор, бих казал. Освен, че с мен тренират много футболисти от школата, искам да видя и да се запозная с качествата на максимален брой футболисти, когато имаме приятелски срещи. В края на тези срещи приятелски правят точно за това. Аз в тези срещи не търся резултат, дали ще победа, дали ще загуба, дали наравно. Искам да видя момчета как ще се представят. И дали в утрешния ден те ще бъдат готови за местници на тези, които играят в момента. Е супер просто. Панасите да се дела? Ние